Прекрасна обзаведена къща с страхотна панорама в Бистрица. Само на минути разстояние от Икеа и Ринг Мол. Къщата е просторна с прекрасна панорама към Витоша и голяма тераса. Разполага с 3 спални, кухня, голяма всекидневна с хол и трапезария. И прекрасни панорами към София и града. Влизаме в кухнята, която е просторна. Височината на помещенията навсякъде са от порядъка на 3,5 метра. Кухнята е нова, изчистена, разполага с всички необходими електроуреди, както и с светъл бокс с панорама към планината. Хол е просторен, имаме огромен диван, френски прозорец, както и много голям телевизор. На този етаж е обслужваща тоалетна за гости и хората, които са на първи етаж. Качваме се на нивото на спалните, втори етаж. Където ще намерим 3 просторни спални помещения на разположение на новите обитатели. Имаме 2 бани с тоалетни и отдолу още една трета. Родителската спалня разполага с самостоятелна баня с тоалетна и е голяма. Имаме вграден гардероб, както и прекрасна панорама към София и планината. Имаме голямо спално легло и самостоятелна баня с тоалетна с душ кабина вътре в стаята. Втората спалня е също голяма. Имаме двойно спално легло, гардероб и секция. Височината на таваните навсякъде е голяма, което прави къщата да изглежда по-просторна. Къщата се намира в затворен комплекс, който е с видеонаблюдение, охрана и поддръжка на общите части. В тази баня имаме и вана. Третата спалня е решена като детска в бежови и сини тонове. Ако този мод ви харесва, моля, свържете се с
нас Best Estates и Елена Атанасова. Имаме още един етаж на кота 0, където ще видим подземните паркоместа, както и обслужващите помещения в сградата. Това е склад. Имаме и перално помещение с сушилня, както и две подземни паркоместа, които са обезпечени с врата с ролетна штора. Това са и паркоместата за паркиране. Широка врата, удобни, просторни.